Здравей, прекрасно същество! Радвам се да те усетя и приветствам тук, на нашата малка медитативна рубрика Mindfulness за душата. Предаването, което докосва и събужда душата ти. Аз съм Веселина Живанкина и за мен е чест да общувам с теб. И днес в този епизод и в следващите 4 епизода ще говорим точно за това, за общуването. Защото прекрасно същество, факт е, че ние винаги общуваме. Независимо дали използваме думи или не казваме нищо, дали общуваме с движения, поведения, с мисли или чувства, ние винаги общуваме. Дори да се затвориш вкъщи и да не говориш с никого, ти пак общуваш. До света, до околните, до живота ти стига твоето мълчание и това, което преживяваш в него. Винаги общуваме. И това, което наистина имаме нужда да осъзнаеме, че с всяко общуване ние оставяме следи, създаваме реалността, в която живееме. С всяко общуване ние творим или рушим отношения, настроения, енергии, спомени. С всяко общуване ние оставяме в живота, така да се каже, нашият поведенчески пръстов отпечатък. За това прекрасно същество има значение, има голямо значение как общуваме. И колко е ценно и зареждащо и подхранващо, дори лечебно, когато успяваме да общуваме пълноценно един с другиго. Но какво значи пълноценно? За мен това значи да общуваме с добро, с обич, щедро, дори с нежност. Означава и най-вече да мога да изразя аз себе си, без да нараня или да потисна теб. Значи да съм наясно защо искам да кажа дадено нещо, защо искам да изразя дадено поведение. С две думи значи да съм осъзната и да съм осъзнат в поведението, в реакциите си, в думите си. Но нека бъдем честни, пълноценното общуване не винаги ни се получава. Въпреки че знам, че дълбоко във всеки един от нас, то е заложено. Заложено е в теб, заложено е и в мен. Във всеки един от нас. Също така всеки един от нас купнее за това да се общува така с него. И да общува той така. Но как да общуваме пълноценно, когато сме гневни, наранени, отчаяни, афектирани? Трудно е. Трудно е, но е възможно, прекрасно същество. Възможно е, когато се свържеме с това заложено желание за пълноценно общуване в нас. Проблемът, когато сме афектирани, е, че тези автоматични механизми на съзнанието ни, първичните реакции на мозъка ни и пъклените планове на егото ни вземат превес и почват те да контролират нашето поведение. И ние общуваме в тези ситуации деструктивно и разделящо, вместо подхранващо и пълноценно. Но има начини, наистина много добре работещи начини, как да култивираме повече пълноценно общуване в живота ни. Искам днес да ти представя 4 mindfulness принципа, които правят именно това. Подкрепят ни да успяваме да общуваме пълноценно.
Тези принципа са извлечени още от древните учения на Буда и ти можеш да ги използваш като критерии, по които да се ориентираш, да ориентираш общуването си, за да е пълноценно. И така не да не ги превръщаш в някакви закони или в поредно изискване спрямо теб, а просто наистина да ги опознаеш, изпробваш да им дадеш шанс и да видиш дали работят за теб. Първият принцип е да говорим в правилния момент. И не казвам подходящия момент, защото чакайки подходящия момент, ние често премълчаваме много важни неща. А говоря за това да можем да осъзнаем по-широкия контекст на конкретната ситуация. Да можем да осъзнаем и нашият вътрешен контекст. Какво се случва с мен? И така да успеем да преценим това ли е праведният момент, за да изразя сега това, което ми се струва толкова належащо да изразя. Втория принцип гласи да говорим истината. Е да, истината е нещо доста относително. Затова ми е важно да ти обърна внимание, че в този случай не говориме за его истината, която винаги се занимава с това какво ти ми даваш, ти правиш за мен или не ми даваш и ми причиняваш. А тук става въпрос за по-дълбоката или по-висшата, зависи как го усещаш, истина, истината на душата и на сърцето. За това как да разграничаваме между тези две истини, ще говорим в отделния епизод, който ще посветим специално на този принцип. Така че stay tuned или продължавайте да ни следите, защото ще има още. Третият принцип е да говорим нежно и с доброта. Мисля, че това говори само за себе си. А четвъртият принцип е този, който в моя личен живот най-много преобрази отношенията ми. Отношенията ми с близките ми, както и с случайни хора, които срещам и обменяме по няколко приказки. И то е да говорим винаги за доброто на този или тази отсреща. Всеки от тези принципа сам за себе си си е наистина мощен инструмент, за да обогатиш начина си на общуване и той да стане един пълноценен, градивен, удовлетворителен начин на общуване. За да умеем да прилагаме тези принципа, ни е нужно известно ниво на осъзнатост. Ала ти гарантирам, прекрасно същество, че дори и да не се чувстваш особено осъзната или осъзнат и само използваш тези принципа като един чек-ин, демек за себе проверка, това ли е правилният момент, каква наистина е истината, за доброто на другия ли искам да изразя това, което искам да кажа, и мога ли да го кажа с нежност и доброта. Особено когато сме афектирани и успеем да спрем и проверим тези критерии, вместо да отреагираме всичко, което се надига, това ни предпазва от това да кажем наистина големи, нараняващи глупости. А аз мисля, че вече сме се развили достатъчно като същества, за да спрем вече с глупостите. Поне да си дадем сметка и да встъпим в отговорността си, че можем да спрем с глупостите и с нараняванията. Можем. Затова и ще продължа в следващите 4 епизода с тези принципи, като разгледаме всеки по-отделно и те представя за всеки принцип подходящата практика,
много приятни и леки mindfulness практики, които ще те подкрепят в живеенето точно на този принцип. Ако имаш някакви въпроси по тези теми, пиши в коментарите, свържи се с мен. За мен е истински голямо удоволствие да общувам пълноценно с теб. До скоро, от сърце и душа. Веселина Живанкина.